След 11 години пауза, Интер отново е финалист в турнира за Купата на Италия по футбол. Това се случи след победа у дома срещу Милан с 3-0. Първата среща между градските съперници беше завършила при нулево равенство. Тимът, ръководен от Симоне Индзаги, изпълни по-голямата част от задачата си още преди края на първото полувреме. На 2 пъти за нерадзурите се разписва Лаутаро Мартинес. Той даде аванс на тима си в 4-та минута, след като засече от воле центриране на Матео Дармян. Отново аржентинския нападател реализира в 40-та минута, когато получи асистенция от Хоакин Корея. След почивката пропуски за Милан направи Рафаел Леао, а гол на Исмаел Бенасер беше отменен заради засада. В 82-та минута Робин Госенс оформи крайния резултат. Класирането на Интер за финала в Купата на Италия е първо за тима от сезон 2010-2011, когато нерадзурите за последно стигнаха до трофея. Тогава те се справиха с Палермо. Втория финалист в надпреварата тази година ще стане ясен днес след домакинството на Ювентус срещу Фиорентина. Първият мач във Флоренция завърши с победа за старата госпожа с 1-0. След доброто си представяне